Да. Айде, мама, айде. Айде, мама. Сядаме. Да се прибавим. Сядаме. Не, там с белото петно ме е хапало. Заря! Млъкни. Къде е Бони? Я гледай там. Борисо, къде е? Черния. Борисо, къде е чушки? Не разбирам, аз се Тома, се видел. Ето. Я виждам. Какви са румтови. Черния позира. Ще падна, момиче. Готови ли сте? Обърни се малко напред ти, защо си такъв съжал? Чакай, черни, те ли ще снема? Виж как избягва. Обича да изминат изобщо. Пискяло такова. Атракция сме, нали? Абсолютна атракция. Как Три в едно, две, се обръща. Не, те просто са харесват. Даже вижте се по нас. Защото не... Не, Виж как и... Дали не се познаха? Кажи ми харесаха. Само ти си вързана с страни. Тя разгонена и понеже почна да си върти тропката и дай да Виж ли върза как на се работа. справя? Виж ли, всичките са по-добри от тебе. И тя е една професия същинска.